Здравейте! В това видео ще се научим да казваме колко е часът, нещо, което е много важно да знаем, за да се изразяваме правилно. Сега това, което първото искам да научите, да ви обясня, е, че на испански език думата час е в женски род. Ора. Или часът la hora. Тоест, нека сега нататък да мислиме, че когато говорих за часовете, трябва да говорим в женски род. Второто нещо, което трябва да знаете, е, че на испански часовете са в множествено число. Тоест, 10 часа на испански е множествено число. Son las 10 horas. Че сега е 10 часа е son las 10. Son las 10. Тоест, казваме, че часовете са в женски род, те са в множествено число, затова и глагола за колко е часа го казваме в множествено число. Son. Нека си спомним, че son е глагола съм, което е трето лице множествено число на глагола ser. Съм. Така че, ако сега, например, ме попита колко е часа, почти то е 1 часа, което е хубаво, че точно в момента почти 1, за да мога да ви обясня, че единственият час, за който е в единствено число на испански език, е 1 часа. И казвам като la una. Например, след 4 минути аз ще кажа es la una. 1 часът е. Докато за всеки един друг час казваме son las 2, 2 часа е, son las 3, 3 часа е, son las 4, son las 5, son las 6, son las 7, son las 8, son las 9, son las 10, son las 11, 11 часа е, son las 12, son las 12. Добре, значи вече знаеме, че часа, когато някой ни попита колко е часа, което съм го обяснил в модула, е tiene hora, когато говорим в уважителна форма на вие, tiene hora. Ако се обръщаме към някой приятел, на който говорим на ти, ще кажем tienes hora, имаш ли час, tienes hora, докато за хора, към които се обръщаме на вие, казваме tiene hora. Също така може да кажем que hora es, колко е часа, que hora es. Bien? И отговор е зависимост son las 2, son las 3, son las 4, son las 4 y media. 4:30 е, son las 4 y media. Добре? Las horas son las 4 en punto, когато е точно 4, son las 4 y media, 4:30 е, son las 4 y cuarto. 4:15. Кварто на испански е четвърт. И реално погледнато 15 минути от 1 час са 1/4. Son las 4 y cuarto. 4:15. Son las, множествено число женски род, las. Но 5 без 15 son las 5 menos cuarto. Son las 5 menos cuarto. 5 без 15. В случая menos е без. Son las 5 menos cuarto. Добре, обяснил съм ви всички тези неща в модула, имате упражнения, после съм обяснил дните от седмицата, имате също речник и за супермаркета с доста думи с упражнения и също така на пазара. На пазара, за да може да говорите правилно, да имате запас от думи, както винаги казвам, имате възможно да ми пишете по WhatsApp. Ако някой от вас желае, може също да работи с мен, да направиме веднъж в седмицата или 2 пъти в месеца, както имате възможност и време, частни уроци за допълнителни упражнения и да говорим, директно да говорим. И с това завършва модул 1. Доста хубав модул се получи, много изчерпателен. Това са около 150 страници документ. Имате работа, надявам, че съм бил полезен и до модул 2.